Здравейте! Добре дошли на този дълбок сеанс за препрограмиране, който нарекох "Когато тялото говори, а ние не го чуваме". Моля, не започвайте тази медитация, ако шофирате или сте ангажирани с дейност, изискваща вашето активно внимание. Осигурете си пълна безопасност. Казвам се Таня Велчева, психолог, холистичен психотерапевт и експерт по ментална терапия и нова германска медицина. Тази медитация е специално синхронизирана с лечебната енергия на ЗУВС, за да ви потопи в състояние на вътрешно благоденствие и дълбока хармония. Намерете най-удобното място, където тялото ви може да изпита пълна и безусловна релаксация. Направете дълбоко вдишване от корема и бавно издишайте. И още веднъж вдишайте дълбоко от корема, задръжте и бавно издишайте през леко отворена уста. Вдишайте спокойствието и издишайте цялото напрежение, което е във вас. И позволете на тялото да започне да се отпуска. Още сега. Сега насочете вниманието си към стъпалата на краката и забележете как всяко издишване те се отпускат, омекват, натежават приятно. Това отпускане се разлива нагоре, през пръстците, коленете, бедрата. Тялото се отпуска само. Няма нужда да му помагате. Коремът се отпуска. Гърдите се разширяват. Раменете се отпускат надолу, като товар, който най-после може да бъде оставен. Сега ще започна да броя от 10 до 1 и всяко число слизате още по-дълбоко навътре в себе си. 10, 9, слизате надолу, 8, още по-надолу, 7, 6, тялото помни как да се отпуска, 5, 4, 3, 2, 1. Дълбоко, спокойно, безопасно. И за момент просто осъзнайте гласът ми, звуците около вас и факта, че можете да се върнете и после да следете още по-дълбоко. Сега слизате 3 пъти по-дълбоко от преди. Представете си, че се намирате в меко и защитено пространство. Мястото, в което тялото ви може да говори свободно. В този момент няма нужда да разбирате нищо. Достатъчно е само да се отпуснете. Насочете вниманието си към тялото
и към това място, което най-често ви напомня за себе си. Чрез напрежение, болка или умора. И докато просто сте с това усещане, подсъзнанието ви започва да слуша. Почувствайте го. Признайте го без борба. Сега си представете, че това усещане има форма. Цвят, температура. И вижте как започва бавничко да се разтваря. Вижте го как се разтваря като лед под топло слънце. И с всяко издишване старото напрежение се освобождава само. И на негово място се настанява топлина, мекота, спокойствие. Почувствайте това. И докато усещате тази промяна, може просто да позволите на тялото си да запомни: аз съм в безопасност. Тялото ми е на моя страна. Безопасно е да чувствам. Безопасно е да се отпусна. Сякаш в тялото си се инсталира нова вътрешна програма, нов софтуер. Златен печат се запечатва дълбоко в клетъчната ви памет. Когато тялото говори, аз го чувам. И това разбиране остава, работи и се задълбочава с всеки изминал ден. Сега си представете себе си след една седмица. Или месец. Как се движите леко, как дишате дълбоко, как тялото ви вече няма нужда да крещи, за да бъде чуто. И това усещане става вече ваша нова норма. След малко ще започна да броя от 1 до 5 и с всяко число се връщате напълно будни, освежени, стабилни и с трайно инсталирани нови вътрешни убеждения. 1. Тялото се събужда. 2. 3. Свежест и яснота. 4. Поемете дълбоко въздух. 5. Очите се отварят, когато сте готови. С вас беше Таня Велчева, психолог, холистичен психотерапевт и експерт по ментална терапия и нова германска медицина. За други медитации и индивидуална консултация може да се свържете с мен на посочените контакти. Желая ви успех, довиждане и до нови срещи!